Здравейте, почитатели от YouTube! Аз съм Лукивос и днеска снимаме Наруто. И да, днеска снимаме Наруто. Ще правим поредица на PSP Game. И да започваме. Аз съм Наруто, ще се бия срещу някой. Ама не знам защо кой все още. Да. Вече се снимам така. И ще се бия на Free Battle. Ето, това съм аз отляво. Разбира се, аз ще се пусна Наруто и ще се пусна да се бия с... ще се пусна с компютър да се бия срещу Сакура. И се бия на тренировъчното. Примерно. И да започваме. Хайде. Да, тук малко трябва да се поизчаква. И да, ще ви помоля да си усилите звука. И да, почнахме. Ето, аз съм Наруто, пише отляво. Така, тази игра е малко трудна, но всеки, който играе Наруто, би трябвало да я свикне. Аз все още съм нуб. Исках просто да ви покажа каква е играта и да снимаме поредица на нея. Така не съм точно голямото про. Ама ще снимаме и на мисии в Наруто. Такива глупости. Ето там ми виждате чакрата в синьо. И в момента правя Расенган. Така играта е доста забавничка. Разбира се, ако сте фен на Наруто. И да, и сега ще я победя. Ето, даже я победих. Да, не ми лагва, защото аз нямам от вебкама си. Добре, аз ще правя още една битка и... да. Аз се пускам Наруто и ще се бия срещу... кой? Се бия срещу Неджи. Момент. Аз ще съм ето така. Неджи ще е такъв. Избран на рандом писта. В момента ще съм Наруто чудовището. Така клипа няма да е доста дълъг, ама... така ще снимам две битки. Когато имам на мисии по-дълго. Така съм с червеното, който не знае. И да, в момента аз се бия с Неджи. Препоръчвам ви да сте гледали Наруто някои серии. Шипуден, защото аз в момента играя Шипуден и то на PlayStation. Да. Да направим едно Расенганче тук. Тук ми го правя. Добре. И не можах да го ударя. Искам да ви кажа нещо. Само да му избягам на то. Гледайте.
Ето, гледайте какво прави. Ето, гледайте. Да, това съм аз в момента, дето го удря Неджи. Ето, аз го оставих почти никакъв виж живот. И да го убиваме. И да, дайте лайк и се сабскрайб, вие сте моите бъдърбокчета. И да, чао.